Правя го този клип специално за абсолютно всички легенди в V-Box и така нататък. Това ми е един от първите любими клипове. Намерих начин да отварям тия клипове и имам софтуера, с който да запиша абсолютно всичко, както е било преди и така нататък. Направо Бог е свят, бе. Бог е всичко, бе, човек. Бог е свят, Бог е всичко. Слушайте за какво стана въпрос. Това ми е първия най-любим клип в V-Box 7. Мангата му Хамид Яки, малък Кирджика. Абе искам да кажа, че България е много скапана, е шибана, но какво да правя? Скитаме по цял ден, живееме, не зимуваме. Ето той свет на майче. Какво искаш? Искам да поздравя майка с Цело Радовине, баща Съвсем Бочев, дъщеря си, поздравете специално от сестра. Дай да изкараме нещо, някой песен, ако искаш му. Така. Да. Ще ти съживя, имам теб и имаш мене. Просто искаме само да се оправи България, ако може. Влизаме в реалностите и така нататък. Моля ви се. Помогнете на народа, на ромите, на всички. Помогнете, уважаеми господа. Една минута, нали вече? Няма още една минута. Майко, какво да ви кажа, не се сърдете, чакай ма. Не се сърдете, че не ви пращам, просто няма възможност.